Здравейте! Аз съм Любо 08642. Да. Аз съм FIFA 64. Макар какво няма. Значи, нека ще говорим за нашето училище. Пълна разваленина. Да. Дано по-бързо идва края на годината. Това е квартал Диана Бат. В този квартал има също един друг блогър. И това ще ни е първият клип. Като цяло, той нашия моят партньор FIFA 64 ще прави така клипове. Аз сега ще правя така по-отделно, ще ви казвам всяко често. Клиповете ще бъдат около 4-6 минути най-много. Съботите и неделите могат да бъдат малко по-дълги. Този клип ще бъде колкото да кажа някакви думи. И сега ще се види клип. Значи да поговорим за училището. В училището има побойници. На всяко училище има някакви. В вашия клас, на вашето има някакви... В нашия клас има един гей, един побойник, друг побойник, един двойкар. Да. Всеки клас има такива хора. Аз друг с това училище, не знам. О, има и дребни хора. Да, древни хора. Примерно китайци. В моя клас има един китайц. И учителите, всеки ученик има двойка по математика, нали? Естествено! А тематиката все пак... Без Михаил Таш. Вярвам, че всеки човек мрази математиката. Освен зубърките, които знаят всичко. Според вас, правилно ли да се сгубри всичко? Ще си кажеш, че обаче може да просто така да си учиш и пак да хубави оценки. Аз зубря уроците по история, защото ми е много по-лесно така. Да. На някой говорим е по-лесно да зубра. И ми пишат 5-6 да отбия номера. Да, но другото най-лошо качество на всяко училище. Лавката. Стола. Тези неща... Имаме 2 лавки и 2 стола. Да, обаче... Имаме лавка и стол всъщност, да. Значи... Даже 2 лавки и 1 стол. Всеки е ял в училище. Гадна храна. Да, гадно е. Примерно... Освен пиле с картофи. Да, нали знаете как, примерно, вашите родители приготвят някакви хубави у вас, да кажем спагети. У вас са много хубави, а тук като ви сложат някакви спагети, не струват за нищо. И праш. Да, така си. И, значи, това беше всичко от нас. Ще се видиме до седмица. И ще направя... 3 минути. Ще направя страница в Facebook. Този клип ще бъде малко по-кратко от обикновените. Ще имам профил в Twitter, ще си направя във Facebook страница, в Ask.fm, въпреки това, че ще го използвам. Ще направя страница и... Ще ме добавиш? Да, ще добавя. Под който ще бъде общ. И това беше като цяло от нас. И чао! Това е даскалото ни. Така, до скоро.